Здравейте, хора! Днеска ще говорим... забравих темата. За The Red World. Това е една игра с червен и черен коридор. И в нея коридор. Обърках се, лабиринт. И в нея трябва да намерите изход, но няма така истински изход, да кажем. И като стигнете малко по-напреде, ще такова. Ще се чуват много странни звуци. И на всичкото отгоре ще ви преследва червен пламък. И няма как да избягате от този пламък, като ви хване. Ви изхвърля от играта. И след няколко дена, като влезете, може да видите как може да ви почернява това аватара. Вие искате да го смените, но не става така. Но няма да ви се изтрие Roblox, доколкото съм чувал. Така че не се безпокойте. Ако ви хване пламъка, просто ще ви почервенява аватара. Ще стане червен. Така че спокойно, ако играете на тая игра, ако ви става аватара, червен, споко. Това беше всичко от мен. Чао!